Здравейте с новините във вторник. И днес статистиката показва рекордно високи стойности. 1024 са новите случаи на коронавирус при направени 4406 PCR теста. Положителни са 23% от изследваните. Така, общият брой на потвърдените случаи от началото на пандемията у нас става 30527. В болница са над 1500 пациенти, а излекуваните през последното денонощие са 210. Жертвите на щама са с 22 повече. В Пловдив новите случаи са 109, повече от 200 са хоспитализираните. За да ограничат разпространението на пандемията, в града започват масирани проверки за спазване на мерките. В ефира на Денят започва по БНТ, областният управител на Пловдив заяви, че акцент на проверките ще бъде носенето на маски. Мерките не се спазват, каза Дани Каназирева. Затова тя призова хората да бъдат отговорни. Ако допуснем да блокираме здравната си система и най-обикновената настинка, ще бъде проблем. Защото да, можем да разкрием още легла в нашите болници, но реално какво се случва с останалите пациенти с не по-леки заболявания? За следващите 3 години София няма проблем с водоснабдяването. Това заяви в ефира на Денят започва министърът на околната среда и водите Емил Димитров. Той каза още, че има идея Националният координационен център, който беше създаден за да следи пътя на отпадъците и водата, да следи и за чистотата на въздуха. На прага на отоплителния сезон министърът призна, че връзката между РИОСВ по места и Централното управление се къса и е необходима реорганизация. Връзката е, че изпълнителната агенция и РИОСВ-тата се грижат по места. Обаче връзката между министерството и тях в известна степен е скъсана. Дали да не направим структурна промяна, някои отдели, които се занимават с контрол над регионалните инспекции, да ги съберем на едно. Осигурил съм една кола, надявам се сега един джип висока проходимост и за зимата, да могат по всяко време София да извършат проверки на място. От днес в Букурещ се прекратява присъственото обучение, учебните занятия стават онлайн. Румънската столица е най-голямото огнище на COVID-19 в страната. За да се ограничи разпространението на вируса от днес, носенето на маски става задължително във всички обществени пространства на открито и закрито. Затварят се кината, театрите и концертните зали, както и ресторантите на закрито, с изключение на тези в хотелите и пансионите, които имат право да обслужват само настанените гости. Мерките са сила от полунощ и ще действат 14 дни. От полунощ в Ирландия въвежда строги ограничения за 6 седмици, за да овладее COVID-кризата. Училищата и строителния сектор ще останат отворени, а баровете и ресторантите ще предлагат само храна за вкъщи. Магазините затварят с изключение на супермаркетите и аптеките. Хората са призовани да стоят в домовете си. Те ще могат да спортуват навън, но само в радиус от 5 км от жилищата си. Ирландия е първата страна в Европа, която въвежда подобни строги мерки във втората вълна на COVID-19. В последния предизборен дебат между Доналд Тръмп и Джо Байден, водещият ще може да изключва микрофоните на участниците. Мярката е новост и се прилага заради хаотичната атмосфера по време на първия дебат. Тогава Тръмп непрекъснато прекъсваше Байден, въпреки че кандидатите имат право на 2-минутно изказване. Последният дебат е на 22 октомври. Така се разделяме. Новините в развитие може да следите на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвета и у нас във Facebook.